Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играваме Rocket League и продължаваме може би с загубите. Както виждате, в момента се намираме на четвърто място с 6 победи и 2 загуби. Мале, тия нямат нито една победа. Е, ба ти ретардите, така хора. В момента ще се справим срещу бомбарите, които са точно под нас. И не знам какво ще стане ако загубим от тях. След това играме срещу роувърите, които са на първо място. О боже, трябва да спечелим и двете срещи и мисля, че има шанс да се вдигнем с една позиция нагоре. Да видим обаче какво ще направят моите ретарди, защото ги знаем какви са прота. Да видим. Нали аз... Радостта ни, тая хора не се чудят, ако правя някакви дебилщини такива закъснели реакции да ми се спи просто... Да си знаят още сега. Брат! Брат! Не, боже. И двата връща с удар. Мърди ме. О, боже, пропуснах. Охо, как само му е такова, обаче. Леле, не, той ми е сби от голинята! Але, факър такъв! Това беше мати гадното. Как ще ми избиеш оттам, бе? То трябва да го факаме. Да, браво е! Браво е, Лофи! Не! О, мъг, каква глупост направих тук, що? 100 буст! Браво, бе! Напред, напред! Аре, бе! Еле, не стана! А, не, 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 не! Добре, изкарах тя. Разкарай се от тука, бе! Ох! Разбих се. Давай, Сандаун! Аре, мен се сечил! Не, бе! Не, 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 защо водиш към нашата врата? Защо водиш към нашата... Мале, той е ненормален. Той е ненормален! Ти болен ли си, брат? Чисто си вкара автогол, той е нашия. Чисто автогол си вкара. О, боже, боже. Ретардския живот никога не приключва. Все пак има 2 минути. Браво, той го бомбандира. Кой зад мене? Та топка къде ще падне? Ох, браво, че са тия малумници да си попречат двамата. Оооо! Давай сън! Браво, бе, не! Как то ще хване, бе? Изрут. Как тя дарох... Леле, мале, аз минах във вратата. Не! Загубихме от пълните ретарди. Една минута има все пак, ама нещо не ми се вяра да станат нещата. Много зле се представяме. И аз как толкова лековато я изпустах тази топка, направо ми стана жал да се гледам. Пич, не барай, не барай! Абе, ти съхнат. Гумите да ти съхнат. Изчистете я! Мале, тия направо ни разбиха. Тия направо ни разбиха. 3-0, ние толкова не сме губили никога. О, боже. Ох, спри да ми взимаш тъпя буст, бе. Поне да ме вкараме един почетен гол.
пич! Много беше остро. One minute remaining, край. Леле, те точно един го изпуснаха. А сега! Академията е! То смия. Омага. Оле, то с го ракетирах без искам. Край. Мале, срами позор, 4 на 0 от пълните ретарди. Аре бе, пичове! Кога се става тука? 1 minute. 30 секунди remaining. What? Изтече ни времето. Айде напред! Поне един гол. Поне аз да го отбележа. Не, зави ми се свята! Да ви шибам и... Да ви шибам и... Ей ми, честито да ние загубихме. Просто ева ти ужаса. Все още сме на четвърто място, тия продължават да печелят, мале, сега играме срещу деца на първо място. Честито да ни е загубата отново, може би, сега ще видиме. По принцип срещу тия първите играме много по-добре, предния път мисля, че ги бихме мамутите. Така. А тая арена обаче някаква бати грозната, то всичко е счупено тука. Леле, мале, те скри ги дават, бе. Армстронг! А стрела ми повежда, мале! What? Ела ти глав карах. Човек да не повярва. Аз ви казвам, че срещу такива ни върви повече. Как може тия първите да ги поведеме, а тия другите даже гол да не им вкараме? What the fuck, бе? Брат! Мале, как ще да те смачкам след малко? А, как не го хванах, бе? Бързо. Не, пак ли не го хванах, бе? Фак. Аз съм на 100, бе. Аз чу защо не го хващам. Омага, бе. Аз да го си подскачам. Браво, машинко! Оле, боже, на къде го отпратих? Исках да те взрива! Да не ми се получи. Така, повеждам напред. Повеждам, минавам 2-3-ма. Стрелям! Амстронг е с гръб! Да ти факам, Амстронга, и повеждам с 2-0, ЛДФ, 2 гола. Е, това не ми се е случвало никога. Срещу първите да победа с 2 гола, ЛДФ. Аз отказвам от тук, закъснях, изпуснах си буста. Напред! Дай, уоу, давай! Мале ти колко си крив, брат, ти не ставаш за централен нападат, остави аз. Изпуснах топката, съжалявам. Добре, машинки, супер. Защо сега играме толкова добре, предната игра играхме толкова зле? Необяснимо. Та ще тупне мазно! Та ще тупне мазно! И леле, мале града! Оле, леле, ужас. Армстронг, ти трябва да умреш. Не, брат, не ти се получи. Съжалявам. Уху! Взривих го. А така! Ева ти комбото си направихме! Армстронга се завръща обаче. Добре, съндаун, добре! Леле, не! Ааа, изпуснах златна възможност, тука можеше да поведеме с 3-0.
Златна възможност изтървах. Еми аз да изпуста веднъж. Аре давайте! Те. Той изчисти. А така, контратака. Какво ще направят тес? Какво ще направят тес? Брат, някой да засече отзад. Давай, Лоуф! Оооо, е бати мазния гол! Еми, GG. 3-0. Няма шанс да ни обърнат според мен. И те са първи. Та ние ги разбихме, бе. Ние ги разбихме от всякъде, бе. ДФ. Смятайте колко слабо сме играли предната игра. Добре, ние винаги побеждаваме първите, но никога не... Оооо, четвърти гол ще има ли? Не. Винаги побеждаваме първите, обаче тия под нас не мога да ги биеме. Леле, нашия, какво? Мале, колко си откачен... Ти колко си откачен... Бяга тука, бе. Ох, комбо, ломбо, комбо, ломбо, комбо, ломбо. Той ще пропусне ли? Не, мале! Не, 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 добре, аут е. One minute remaining, супер. Това исках да чуя само. Ох, спуснах я. Фак. Мръдни се, конче! Така... Натам! Някой да засече само! Айде! Браво, бе! Ебати асистенцията му направих на тоя. 4-0. Човек да не повярва. Преди те ни биха толкова и сега ние биеме първите толкова. Уау, това е просто нереално. Не, брат, не ми го взимай! Ще тъй! Оооо! Армстронга си го връща. Здравеняк такъв. Брат, върни ми я, брат, върни ми я. Брат, трябваше ми я върнеш. Ей, не остягате взрива. 6, 5, 4, 3. Малко се закъснение го говоря. Едно! Айде! Победители! What the fuck? Викаме първите, обаче загубихме от тия под нас. Ебат якото. В момента сме на четвърта позиция. 7 победи, 3 загуби, равни с третите. Но все тая има още... вижте колко много мачове. Та, не се знае какво ще стане до края. Накрая да видим кой ще спечели купата. Та хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви харесва лайк, ако така харесва, оставете ми коментар. И се абонирайте за моят канал. Здравейте се до всеки ден. Бори, чак с мен. Ще си ме следващия клип. Чао!